Състоянието на основното въоръжение и техниката остава критично, независимо от повишените инвестиции за поддръжка и ремонт на основни бойни платформи. Същите се експлуатират със средица ограничения, водещи до снижаване на бойната им ефективност и риск за здравето и живота на личния състав. Това пише в доклада за състоянието на отбраната и въоръжените сили за 2018 година, който кабинетът прие на последното си редовно заседание и внася в парламент за одобрение. Някои системи са толкова остарели, че дори осигуряването на достатъчно финансови ресурси не е в състояние да реши проблемите с тяхната поддръжка и експлоатация. В техническа неизправност са 23% от пътните превозни средства, 80% от авиационната техника и 10% от корабите, плаващите средства и съоръженията, което оказва негативно влияние за поддържането и развитието на необходимите отбранителни способности, се сочи още в документа. Прави се извода, че състоянието на отбранителните способности на армията позволява да изпълнява конституционните си задължения за гарантиране на суверенитета и териториалната цялост на страната, но с ограничения. Високите нива на неокомплектованост с военнослужащи в българската армия и Министерството на отбраната се запазват. Тази констатация е записана в доклада за състоянието на армията през 2018 година, който правителството внася в парламента. Анализът на проведените конкурси през последните години е показал задълбочаваща се тенденция на спад на броя граждански лица, кандидати за постъпване на военна служба. От 5-6 кандидати за едно място през 2013 година до 1 кандидат за едно място през 2016 и по-малко от един кандидат за едно място през 2017 и 2018 година са установили експертите. Според тях това се дължи на все още неатрактивното заплащане в системата темата на отбраната, особено на войнишкият труд. Можем да обобщим, че 15 години след влизането на България в НАТО, българската армия вместо както обещаваха да се превърне в по-малка, но по-модерна и ефективна, на практика е под въпрос дали може да изпълнява задълженията си по опазване на териториалната цялост на страната. Припомняме също, че при влизането на страната в НАТО не беше направен референдум, за да се узнае мнението на българите. В същото време под натиск от нашите днешни партньори бяха унищожени ракетните установки и редица други въоръжения, които можеха все още да служат на страната ни. А съчетанието с финансирана от западни НПО пропаганда по медии. Възпитаваше години наред у младите, не любов към родината, а преверзното граждани на света. Тази промивка на мозъците в съчетание с липсата на наборна служба и ниско заплащане съответно пък доведе до увеличаващия се проблем с недостига на хора в състава на въоръжените сили. Последният ярък пример за обслужването на чужди интереси е поредното изпращане на български част в Афганистан. Практика, срещу която партия така се противопоставя от години. Друг пример е и безплатното ползване от САЩ на територията ни за техни военни бази, без да плащат за това. Нещо, на което националистите също се противопоставят от години. Можем към поредицата от неадекватни решения за отбраната ни да добавим и преговорите за покупка на стар модел изтребител като F-16, независимо от неговата нова модификация. Отбелязваме също че според източници на телевизия Алфа, сред голяма част от военните експерти има мнение, че изтребителят първо не отговаря на нашите нужди по отбрана и второ, имаме много по-голяма необходимост от ПВО. Като тук трябва да посочим още нещо. Руските системи С-400, които закупуват Турция, са много по-ефективни и ефтини от американските Patriot. Нашата южна съседка избра С-400 и последва остра реакция, от губещия силите си световен жандарм в лицето на САЩ, които заплашиха страната с санкции.